Здравейте с новините по света и у нас в четвъртък. 3712 са новите случаи на заразени с коронавирус. От направените 8820 PCR теста положителни са 42% от изследваните. В болница остават 6548 пациенти. Излекуваните са най-много за 24 часа до сега – 2518 души. А в печалната статистика са добавени още 141. Медицинските центрове в Пловдив ще се включат с COVID-кабинети в борбата с коронавируса. Вече са предвидени разговори с 15 от тях. Днес предстоят още срещи. Това обясни в ефира на Денят започва областния управител на Пловдив Дани Каназирева. Тя каза, че 8 болници, от които 6 частни и 2 държавни, поемат тежките случаи с COVID-19. До края на седмицата трябва да бъдат разкрити още. 254 лекари обслужват над 1000 легла. Университетската болница Свети Георги поема най-много тежки случаи. 20 са интензивните легла в COVID-отделенията. Освен това, от началото на пандемията, от общо 2672 пациенти в болниците на територията на областта, 801 са пациентите именно в УМБАЛ Свети Георги. И недостига и напрежението си оказват също влияние. Разбира се, това е недопустимо, което се случи. В момента интензивни и свободни легла няма, но при необходимост, тъй като, както стана ясно, ние поемаме и случаите на болницата в Първомай, тежките случаи, така че при необходимост ще създадем необходимата организация, така че да можем да ги поемем. Германия ще поиска от държавите членки на Европейския съюз да затворят ски курортите си. Причината – те често се превръщат в огнища на заразата от COVID-19. Канцлерът Ангела Меркел призна, че това ще бъде нелека задача, но Берлин ще се опита, добави тя. Италия подкрепя предложението, Австрия обаче смята, че може да осигури безопасен отдих и планира ски сезон. В Швейцария вече могат да се карат ски. След среща с лидерите на германските провинции, Меркел обяви, че частичната карантина остава до 20 декември и не изключи да бъде продължена до януари. Своите празнични карантинни мерки вече обявиха Великобритания, Франция и Германия. Днес се очаква да стане ясно как ще празнуват испанците. В глобален мащаб заразените са над 60 милиона, жертвите на вируса повече от 1 400 000. Съгласихме се с оценката за начина, по който работят мерките. Нарастващият брой на инфекциите е прекъснат, стръмната крива се изравнява, но това е само частичен успех. Това ни спаси от стотици хиляди нови заразявания, като по този начин предотврати претоварването на здравната система, както и множество смъртни случаи. Но няма начин ние да сме доволни от този частичен успех. А в Гърция 24-часова стачка обявиха служителите в държавния сектор. Това затрудни придвижването в столицата Атина. Градската железница и метрото няма да се движат, а трамваите ще изпълняват курсовете си само до 18 часа. Исканията са за наемането на още медицински персонал и подобряване на условията на труд в пандемична обстановка. Завършваме с полезна информация за софиянци. Столичната община въвежда безплатни буферни паркинги към станциите на метрото днес и утре, за да се избегне замърсяване на въздуха с фини прахови частици. Продължават и проверките на столичния инспекторат на строителните обекти. Днес ще бъдат извършени и съвместни проверки на пътна полиция и изпълнителна агенция автомобилна администрация за горене на отпадъци на открито.